Излязоха от екрана с юмрук върха. Ще чупим система, думите бяха река. Народът повярва, че идва нещо ново, че сцената ражда държава отново. Гласуваха ги масово, яд, надежда, гняв. Програма, но с ритъм и национален рап. Ние сме различни, повторено в хор, но различен не значи готов за избор. Влязоха първи, без план, без екип. Кабинетна пауза, държава на клип. Министри фантоми, решение мълчание. Парламентът чака, народа обяснение. Коалиция, не диалог, не. Гордост до тавана, държавност къде? Кой с кой срещу кой? Хаос и срив, политика на инат, не на мотив. Македония, тема тежка стара, превърната на лозунг, не държава мерка. Червени линии, викаха силно, но за тях празно бъркано, хлъзгаво хладно. Вместо стратегия, театър без край. Вместо решение, пореден скандал. Историята тежи, но не търпи вик. Държавата иска ум, не рив. После дойде момент, резък и бърз. Натиснат бутона, правителство в кръст. Принципи казаха, но времето питна. Той печели, когато всичко се срива. Сваляш власт, без да знаеш какво следва. Публиката гледа, доверието бледне.